Уважаеми колеги, днешната ни лекция ще ви разкажа за работа с два модула на SolidWorks. Първият това е Simulation, а второто нещо е свързано с визуализациите в SolidWorks, предаване на цвят, предаване на материал, съответно рендиране, визуализиране и направа на семпли анимации. Ако остане време, ще ви кажа и няколко думи за surface моделирането, но ще се опитам първо да ви разкажа за работата с тези два модула, които споделих. Сега ще започна с Simulation. Първо да кажа, че модула, който има, който се намира в SolidWorks, е с доста голяма, е много сериозен модул за работа и за изследване на създадени от нас детайли и изглобени единици, като малко по-късно ще ви покажа различните типове симулации, т.е. какви видове симулации има, и ще ви направя демонстрация на една, т.е. най-семплата, статичната симулация, която е свързана с изследване на конструкции за издръжливост. Ще кажа няколко примера и ще кажа най-важното, че няма книги за работа с модула Simulation. Ако случайно не го виждате в табовете, един от вариантите е да го включите, като отидете върху някои от табовете и да го потърсите и да го включите. Ако и тук не го виждате, следващия начин е да отидете в Tools и най-отдолу имате така наречените в долния край по-точно Add-ins. Когато отворите Add-ins, вече търсите ето този надпис SolidWorks Simulation и слагате две отметки. Първата е, че искате да го активирате. Втората е да се стартира, когато стартирате вашия SolidWorks. Ако и тук го няма, трябва да знаете, че версията ви съответно не съдържа SolidWorks Simulation. Така че сега ще разкажа за симулациите. Трябва да знаете, че SolidWorks Simulation и всички подобни софтуери, които вървят с пакетите, да кажем, към CATIA, към Autodesk Inventor, към да кажем, Siemens NX или SolidEdge, работят с най-разпространените или най-добрите технологии за симулация на натоварвания, трептения, вибрации, динамични изследвания и така нататък. Всичко, което е познато от механиката и от съпромата, е приложено тук. Работи се с метода на крайните елементи, което в крайна сметка води до много висока прецизност на завършената работа. Сега ще направя първо една много семпла конструкция, като ще се изчертая една скица в Top Plane, чрез която скица ще създам един детайл. Много е важно да коментираме, че нека да бъде с някаква дължина, да кажем, 1000 мм, 1 метър, т.е. Много е важно да кажем, че симулация се прави само на тези неща, които действително могат да бъдат повредени. Т.е. няма как да правите симулация на някакъв пластмасов детайл, дали ще издържи на някакво натоварване. По принцип, този пластмасов детайл, да кажем, цетката или капака на центрофугата или на сухоизтисквачката, той няма да може да бъде притиснат по такъв начин, че да се налага да правите изследване. Но когато създадете някаква града или някаква конструкция, тя може да бъде изследвана с помощта на този модул. Фактически начертах една линия с дължина 1 метър и сега ще използвам Weld Metals, което работихме. Ще стартирам Structural Member, ще си избира ISO,
Ще използвам, мисля, че беше SB Beam. Това е T-образна града. Ще избера някакъв размер, да кажем 80 на 6. След малко ще видите какъв е резултата. Ето е тази града. Това е една релса, може да се каже грубо. Съответно 80 мм е височината от тази до тази посока, плюс 6 мм е дебелината и съответно имаме дължина на градата около, само да видим ето този елемент, колко е 40 мм. Фактически 6 мм е дебелината ето тук, това е 40 мм, височината е 80, ако трябва да бъда максимално коректен. Първото нещо, което ще направим е да зададем някакъв материал, защото в зависимост от материала, който използваме, конструкцията ще се държи по различен начин. Ако приемем, че това е съвсем нормална стомана, може да използваме plain carbon steel или marble cast iron. Ако имаме някаква, примерно ако искаме това да е алуминий, може да изберем алуминий или този, който е в favorites material, или да си изберем някакъв друг. За сега ще избера plain carbon steel. Така, ще запиша тази града. Ще направя и една нова папка. Проблемът е, че когато правим симулации, в самата папка се генерират множество файлове и когато нещата са в повече бройки, по-трудно се коментира кои неща за какво са, така че аз ще отделя градата за симулации и ще я поставя в отделен детайл. Фактически за какво мога да използвам тази града? Единият вариант е да кажа, че ето от тази страна и ето от тази страна имам захващане. Т.е. тази града е захваната стабилно и със сигурност няма да се случи счупване в конструкцията. И след това натварвам градата или в средата, или в краищата, като по този начин ще мога да изследвам какво се случва, като направя това изследване. Ще направим няколко опита за изследване, така че първото нещо е, аз ще обяснявам стъпка по стъпка, е да си отворя модула за симулации. Когато го отворя, виждате, че повечето бутони не са активни, ще трябва да стартирам симулация. И какво е интересното? Тук имам един таб, който пише, е изписано модел, 3D изгледи. Motion Studio е свързано с направата на анимации. И след малко ще се появи още един бутон, симулация, примерно едно. New Study. По принцип може да ползвате и Simulation Advisor, но ще трябва да четете много внимателно. Текстът е изписан на английски и то не толкова, че английски, ами английски технически е свързан повече с съпротивление на материалите и по-малко с чистия, говорим английски. Така че ще трябва да четете много внимателно и да разбирате точно за какво става въпрос. Тогава може да използвате Simulation Advisor. Аз ще стартирам New Study. Съответно, преди да започнем, когато стартираме обучението, името на тази симулация или на това обучение, избираме да бъде статично, може да използваме 2D елементи. Съответно, може да направим изследване на трептения. Съответно, имаме различни неща свързани с топологията, т.е. движения, за сглобяване, за дизайн стади, т.е. за конструиране. Имаме термични, букинг, нелинейни натоварване, линейни динамични и така нататък. Всяко едно от тях, всеки един от тези тестове, които може да правите, изисква обучение. Т.е. това, което сега ще ви кажа за статичното изследване, няма да се
прехвърля автоматично и върху другите типове изследвания, като всяко едно от тях работи по различен начин. Имаме възможност да правим изследвания на въздушен поток, т.е. да имитираме тунел, въздушен тунел, когато се изследват динамични елементи на автомобили, транспортни средства и така нататък, самолети, като по този начин може да видим аеродинамиката на продукта ни и да го изследваме. Така че днес ще коментираме само статични изследвания. Ако някой прояви интерес в споделените с вас книги, които ви предложих да си свалите, ще откриете и книги за симулация. Мога да кажа, че в рамките на около 5-6 години намерих само няколко книги, които са за симулация. И най-странното е, че няма такава книга, която да разглежда абсолютно всички степени или всички начини за изследване на детайли на технически системи с помощта на модула за симулация. Така че ако някой от вас реши да се занимава, ще трябва или самостоятелно да се обучава, или да посети курсове, които да му помогнат, но все пак с четене на книги, с гледане на клипове в YouTube, с четене на статии, съответно и даване на примери, които ги има в интернет, бихте могли да получите доста добра информация, но усилията, които трябва да вложите, не са никак малко за работа с този модул. Така че започваме с статично изследване, казвам ОК. И тук горе се остава дървото на фьючерите, които имам. Тук се образува ново дърво. Съответно имам кътлист. В този кътлист в момента имам само една единствена града. Със следващия пример ще видите, когато се прави по-сложна конструкция. Съответно имаме генерирани joint groups, тъй като софтуера разпозна, че това е част от заварена конструкция и може би ако правя такава града, тя ще бъде заварена. Тя дефинира и ето тези точки, наречени joint group. Работата с тези точки, т.е. най-много да ви се наложи да ги редактирате, да ги преизчислите и така нататък. Но в този етап няма да го коментираме. Има няколко неща, които обаче трябва да направите последователно. Първото нещо е така наречените connections или връзки, т.е. как ще бъде направена, как ще бъде захваната градата. Тя не може да плува в пространството и видя да я натоварите. Следователно, някъде трябва да направим захващания, като някои от захващанията могат да бъдат плътни. Т.е. представете си, че тук тази града е запъната в някаква стена, бетон и така нататък, и тя не може да мърда. Тогава аз ще си добавя първото е Fixture. Connections е нещо друго, което ще обясня малко по-късно. Първо, Fixture. Може да използвате Advisor. Това е малко като магиосник. Аз директно ще си избира Fixed Geometry. Когато избира Fixed Geometry, то ми демонстрира, че трябва да си избира някаква повърхност, която ще бъде неподвижна, т.е. тя никога няма да се промени, независимо какво усилие ще наложа. Съответно, тук имаме различни типове начини за захващане, за фиксирана геометрия, без преместване геометрия. Съответно, може да използвате някаква референс геометрия или да използвате joints. Т.е. сега ще използвам фиксирана геометрия. Ще отида ето тук и ще посоча ето тази равнина. Само секунда. Явно трябва да използвам joints. Такъв е принципа. Нека да посоча ето този joint. Сега ще посоча и посока
Не е необходимо, мисля, да посочвам. Само да видим какво беше това. Face ID... Да, не е задължително, но да кажем... Нека да посоча и тази повърхност. Така. Тук ще имаме, все едно сме закрепили градата в стената. Няма да правя транзишъни, като примерно на по-късен етап е тук ще кажа, че имам някаква възможност за движение, за преместване. Така че ще използвам само този метод. Само се извинявам да погледна. Не, нека да бъде фиксиран геометрия и да посоча само joint. Така. Това е захващането, когато приближите виждате три стрелки, които показват, че точно в тази точка градата ще бъде блокирана и казвам ОК. Тогава в дървото на Fixture се появи Fixed One, това е първото закрепване, по-късно ще направи второ закрепване и сега ще приложа External Loads, свързано е, когато изберете десен бутон, може да използвате Advisor, съответно може да приложите сила, може да приложите завъртане, да приложите гравитация, може да премахнете маси, да копирате и така нататък. Свързано е с възможността да създадете множество елементи, т.е. мога да задам и сила, мога да задам и завъртане, но нека да задам първо сила. И сега начина по който мога да приложа силата е да я приложа върху някаква точка или да, основно точка. Мога да приложа върху точка, мога да приложа върху joints и мога да приложа върху beam, върху града. В случая е по-хубаво да го приложа върху beams. Съответно ще посоча горната повърхност и съответно имам посоката в която ще работи. В случая ще използвам да бъде надолу. По този начин указах посоката, след малко ще видите, ще трябва да извърша някои действия. Това е Force и съответно да задам силата, която ще приложа върху тази града. В момента е 1 Ньютон, фактически 10 Ньютона са равни на 1 килограм. Реално аз ще задам 100 кг или 1000 ньютона. Съответно мога да видя посоката. Нека да изляза обаче от... натиснах Reversive. Силата... Посоката на силата... Така, ние виждам в момента. Тук някъде ми се струва, че... Да, ето е нагоре е силата. Сега ще я обърна надолу. Малко трудно се забелязва, така че ще я приложа силата. И имам сила, която е приложена върху гредата. Съответно, тя сочи нагоре, според мен. Значи, искам да я обърна, ще се върна. Ето тук, в силата. Казва Pertium. Ако имам много елементи, върху които съм приложил, значи на всеки елемент прилагам тази сила. Мога да я редактирам и съответно обърна. Да, понеже искам да натиска надолу. Така, след като съм готов с това нещо, ще направя един запис, тъй като съм стигнал до тук и съм в статично положение. Следващата стъпка е да отида в Mesh и да стартирам. Мога да стартирам Mesh Advisor, мога да направя Mesh, мога да кажа направи Mesh, т.е. преобразувай тази града в малки финни елементи, за да се приложи метода за крайните елементи. Ще приложа Mesh и ще стартирам Run. Когато стартирам Run, той преминава през изчисления. Съответно, виждате градата и той казва, че в тази точка ще имаме най-голямо натоварване и съответно тук, където е синьото, най-малкото натоварване. Съответно казва, че имаме в Deformation Scale 126. Колкото цифрата е по-голяма, толкова
повече, толкова е по-сигурна тази града, т.е. 126 може да се каже, че почти няма да реагира. Съответно, виждате как са приложени силите и съответно в каква посока е тръгнало да се завива нашата града. Трябва да знаете, дори да бях оставил един Ньютон, отново щеше да има това изкривяване. По принцип, изкривяването е стил на визуализиране, и при който винаги имаме максимално демонстриране, т.е. превизуализация на огъването, повреждането и така нататък на детайла, но трябва да четем ето тези стойности, които обясняват елементи от нещата, които се случат, или да генерираме ето от тук репорт. Сега ще генерирам само един кратък репорт, т.е. той не е много кратък, но ще бъде записан съответно формата, след като бъде готов. Ще отнеме няколко секунди, в смисъл може и да отнеме няколко минути, но той ще направи документ, който може да бъде използван в последствие, за да покажете, че вашата конструкция е здрава или с колко се променят нещата. Тъй като това е много семпла конструкция за изследване, ще се окаже, че преместването, което ще направи тази града, ако я натварим отгоре с сила 100 кг, т.е. един човек стъпи върху градата, няма да окаже съществено влияние върху нея, тъй като коефициента или така наречен deformation scale е много голям. Ако deformation scale е към единица, това означава, че вашият детайл с много голяма вероятност ще се още при първото прилагане на силата ще отиде именно в тази посока. И това представлява репорта, датата, кой го е направил, статично. По-надолу ще видите описание на самата града. Силите са описани малко по-надолу. Ето казва къде ви е геометрията, че имате приложена сила от 1000 ньютона. И най-така важните елементи. Най-важното е да погледнем с колко нашата града ще се промени. Ето тук имаме минимално преместване от 0 мм, т.е. ще имаме елемент, който няма да се премести, а максималното е фактически по-малко от 1 мм. Т.е. ако с 100 кг натоварите тази града, но по цялата и дължина, то тогава вие ще огънете съвсем малко вашата града. Съответно, тук имате отново изписани коефициента, deformation scale и така нататък. Силите, които са минимални и максимални, които в определени случаи, когато поработите по-дълго с този модул, ще можете да установите как работи. Съответно, има и някои други елементи, примерно показване на мрежата. Ето той е разделен на тези малки елементчета. Съответно, може да я направите в различни количества и качества. Може да си поиграете визуално да изглежда така, както сте я проектирали. Така че това е simulation за една sample града. Ще затворя тази симулация и ще отида при ето тази конструкция, която преди около две или три лекции ви направих, за да ви покажа как се правят заварени конструкции. Сега без да заварям, само така както са тръбите, ще направя следното допускане, че това е едно ремарке, което е направено примерно за тегляне с, да кажем, с кола. И ето в тези точки тук ще бъде поставена, да кажем, градата с амортисьорите, т.е. захващането ще бъде в ето тези две точки и там ще се окаже някакво налягане.
Поради тази причина първо ще си запиша конструкцията отново в папката симулации. Т.е. няма да я правя върху оригиналния файл, а ще направя нещата на друго място. Отново ще стартирам New Study. Отново ще използвам статична работа. Сега при по-сложните конструкции бихте могли да получите и съобщения за грешки, т.е. да тези точки да не са, да ги наречем лилави, каквито са в момента, а да бъдат зелени. Там, където са зелени, софтуера не е успял да анализира как са се свързали. В този случай при мен всичко е наред, т.е. joins са ОК. Ще трябва да задам fixture, ще задам фиксирана геометрия. Като fixed геометрия ще използвам ето този и този елемент. Фактически в тези точки ще бъде захванат моста, на който се намират колелетата, с амортисьори, ресори и така нататък, както го проектирам. Фактически в тези две точки ще бъдат захванати. Тук може да има и друга конструкция. За сега това е достатъчно. И следващото нещо е да приложа някаква сила, като тази сила ще я приложа върху различни елементи. Бих могъл отново да използвам beams, мога да използвам joints, за да кажа къде ще приложа силата. Но не забравяйте, всички неща, които ще изберем, са тук трябва да добавим и някакво тегло, което ще дойде евентуално с стъкло, с някакъв покрив, който е от метал и така нататък. Пода го няма, трябва да се добави. Така че някои от силите ще ги добавяме чрез joints или чрез гриди. Ще направим няколко стъпки. В случая аз ще направя следното, ще използвам само гриди. И първото е да кажа, че ето върху това място ще седнат двама човека, т.е. ще избира ето тези три елемента и ще ги натоваря със сила, като преди това ще посоча посоката, в която ще действа тази сила, и ще ги натоваря с, понеже за три елемента, да приемем, че двама човека са около, да кажем, 160 кг. Фактически мога да кажа 3 по 60. Понеже имам 3 елемента, ще кажа, че са натоварени по 60 кг. Изписвам 60 ньютона, 600 ньютона, за да получа това тегло. Фактически хората, които ще седнат, ще натоварят в тази част и да направим едно натоварване на долу на рамката. Т.е. ще добавя още една сила, Force 2. Която отново ще приложа върху гридите. Те ще бъдат общо 5 на брой. И ще бъдат отново в тази посока. При тях посоката ние виждам в момента. Ще задам сила. Виждате, че стрелките са наобърнати. Това са 5 елемента, да кажем още 100, нека да са 200 кг натоварване, допълнително да сложим върху тази рамка. Фактически е по 400 ньютона или 440 кг на елемент. Това е, тук мога да кажа per unit weight, това е свързано с дължината, няма да го правя, на всеки един елемент прилагам 400 ньютона и казвам ОК. В момента имам съответно едно захващане и имам две сили, които ще окажат влияние върху цялата конструкция, като тук нещо ми се губи. Нека да запиша и да се върна, че тук имам чувството, че някаква трава ми е изчезнала. Така че от натиска, както съм в статик, отивам в модела. Изчезват всички обозначения, които са свързани с изследването. Тук отпред мисля, че имах някаква
тръба, която изчезна. Да, ще я сложа тази тръба. Ще я направя с този елемент. Ще направя и добавяне към третата група. Това са укрепващите тръби. И казвам ОК. Записвам и отивам в Static. Сега той ще ми каже, че има, тъй като съм добавил нова тръба или не съм направил някакви промени, може да е преизчислил, но може да не. Хубаво е да отидете в Join Groups и да кажете Edit, всички Calculate. И той ще преизчисли абсолютно всички елементи. Да. Ето казва Joints Recalculated. Така, имам конструкцията. Само да си махна скиците, да не ги виждам. И ще трябва да приложа Mesh and Run. Сега това ще мине малко по-бавно, дори няма да... Да, не съм дефинирал материала. По принцип мога да го дефинирам от тук. Съответно да избера някакъв материал. Не, ще се върна в модела и ето тук ще го избера. Хайде, нека да бъде сега Marble Cast. Фактически тези Marble Cast Iron и Plain Carbon Steel са почти с един и същи характеристики. Аз ги използвам заради отцветяването. Имам материала, връщам се в Static, Mesh, десен бутон, Mesh and Run и чакам. Трябва да знаете, че дефинираме материала. Да. Натиснах да се направи прекалкулиране. Даваме, че има грешка. Сега има макар и малка вероятност да се окаже, че материала... Окей. Да го добавим това от тук. Сори, това ще... Хайде да добавим. Явно не трябва да стигаме до тази ситуация. Да добавим материала. Така. Резултатите се получиха. И това е резултата, който ще имаме. Виждате, че тук Deformation Scale е вече по-близък до единица. Трябва да знаете, че колкото по-наближава единица, толкова по-гарантирано е счупването. Оказва се, че ето в тази зона ще имаме най-голямо огъване, но и ето тук, където е гредата, което е съвсем нормално при положените усилия. Защо ви показвам този модул? Показвам ви го, защото имате такава задача и ще трябва да ми представите най-малкото една такава картинка на някои от детайлите, които имате или, някаква, или на цялата конструкция. По принцип, тъй като ще имате някаква тръбна конструкция, може на някои от елементите да направите подобно изследване. Или там, където е захващането на количката на някои от ръкохватките, може да кажете, че в определени места имате запъване и там няма да има движение и да приложите теглото на човека, което съответно няма да го приложите цялото и съответно върху всяка една от дръжките ще приложите частично натоварване, да кажем в рамките на 30-40 кг върху самите дръжки, за да изследвате дали те няма да се огънат. Така, толкова беше за симулациите. Следващото нещо, което ще я покажа, това е как да направите така, че вашия детайл да изглежда добре. В случая, понеже имам само един детайл и той е от един материал,
Само ще ви покажа обаче резултата, разликата между тази визуализация, която имаме в момента, и визуализация, която може да приложим. По принцип става с Render Tools, като в Render Tools можем да редактираме сцената, да редактираме определени елементи от самата сцена и да направим Final Render или да направим частичен рендер на определено място. Когато вие сте добавили някакъв материал, съвсем спокойно може да си изберете някаква сцена. По подразбиране има избрана сцена и виждате ето тази сянка, за да ви подсказва къде се намира нивото топ. И ако се спомнете в началото, когато започнах, ви казах, че препоръчително е, когато проектирате вашето изделие, да го съобразявате с топ, фронт и райт изгледа, до толкова детайла ви да стои винаги в позицията, в която ще стои, ако го произведете от материал спрямо земната повърхност. И казах, че една от причините да ви го препоръчвам това нещо е за да, когато стигнете до тази ситуация да визуализирате или да направите анимация, да не се налага да вие да правите допълнителни елементи или така да правите анимацията или рендирането, че сянката ви винаги да изглежда окей. За да направите рендиране, може да отидете в този модул Render Tools. Тук имате Edit Appearance, което ви позволява да правите промени по модела. Може да изберете сцена. По подразбиране има някаква сцена, която е избрана. И съответно тук ще ви излязат няколко типа сцени. Какво ви предлагат те? Ами предлагат ви, грубо казано, някакъв фон. Предлагат ви бройка, светлини да ги наречем, които да осветяват вашите продукти и съответно как да изглеждат те. В интерес на истината, ето тук, заставайки върху изображението, може да видите някакво превю, как ще изглеждат детайлите ви, т.е. тези са свързани с някакви отражения на материалите един в друг, докато примерно ето тук отражението стои по друг начин. Съответно, едното е това, което виждате, и второто е това, което ще се получи като рендер. Не е задължително да избирате някои от сцените. По принцип, обаче, когато изберете, всичко ще се прехвърли. Тук имате базови сцени, сцени от някакво студио, примерно ако искате да получите повърхност, която да съдържа в себе си, да наречем тази шахматна дъска, която участва в визуализацията, или някакво стъкло, което изглежда, и така нататък, и така нататък. Съответно, някакви presentation сцени, съответно да избор на background, който може да направите, и така нататък. В случай аз няма да избирам сцена, ще се откажа от сцената, ще оставя нещата така, както са. Само ще ви покажа примерно един рендер, без да използвам елементи. Тук имам добавяне на камера, преминаване към изглед в перспектива и продължаване без камера и без перспектива. Примерно ще му кажа да го направи, да го прехвърли в перспектива. По принцип, когато рендирате, е хубаво нещата ви да са в перспектива. Така. Така. Ще разреша достъпа. И започва едно рендиране. Рендира обаче с някакви настройки. След малко ще ви кажа какви са. Ето тук ще ги открия. Не. Нека да приключи с рендирането. Приключи, разбира се, ето тук. Така, само да видим. 1920 на 841. Това е заради изгледа на картинката. Само да видя какво е качеството. Качеството не е никак добро в момента. Съответно, ето от тук мога да задам някакви стойности за стойността, сатурацията и така нататък, и съответно бих могъл ето от тук
Само, че white... Аха, трябва да задам камера, извинявам се. Така че тук се отваря един нов модул, който сега ще се опитам да затворя или да премина зад него. Така. Следващата стъпка, ако искате да направите някакви допълнителни промени, може да използвате и Edit Appearance, свързано е с добавяне на някакви цветове, оцветяване и така нататък. Може да добавите и някаква структура по начин, по който желаете материала да реагира на светлини от блясъци. Няма да го прилагам, тъй като когато започнете да добавите и материали, и цветове, се получава една мешеница и фактически управянето става ето от този таб Display Manager. Когато го отворите, имате Cast Iron и казва, че той е приложен върху заварената конструкция. Ако желаете да го промените, може да го изтриете. Ако имате повече добавени, примерно Appearance, тук имате View Decals. Фактически трябва да отворя библиотеката. Различни елементи, които мога да поставя върху моя детайл. И по-важното е ето тази сцените. Съответно имам някакви светлини, които не виждам. Сега ще кажа Show Lights. Ето виждате как са поставени светлините, което означава, че ако искате да видите вашия детайл добре да го видите, трябва горе-долу да стане такава позиция, че светлините да не идват всичките в гръб. Т.е. да застанете срещу някой от тях. Другото е, бихте могли след като посочите светлините, ето от тук да изберете Edit All Lights. Когато го изберете, ще можете да... Само че трябва да изчакам няколко секунди. Примерно това е едната ми камера, това е другата. Съответно, къде се намират в пространството, мога да ги местя нагоре-надолу. Съответно, това е свързано с нали, basic настройките на светлините. И то се отнася за всяка една. Тук имаме цветът, с който осветя. Ambient е 0, яркост 0,1. Фактически от това 0,1 до 1 са стойности от 0 до 100%. И съответно имате някои неща, които можете да направите, използвайки PhotoView. Ако приемем, че това, което камерата ни е, т.е. светлините са ни окей, мога да си добавя камера с десен бутон Add Camera, като в момента камерата ми ще сочи в място, в което виждам ето тук в дясно, и бих могъл да правя някои промени, като ето моята камера. Съответно, мога да я местя напред. Като имайте в предвид, че това е само визуализацията, която получавате. Съответно, може да я местя нагоре. Самата камера има и точка, на в която може да преместите на подходящото според вас място. Примерно да не гледа точно там, а примерно някъде към лицето на хората. Това, че виждате в момента светлините, това не е проблем. Какво имаме тук? Animate a target, floating, т.е. да плува нещо да прави. Съответно да показва някои елементи. Можете да насочите target point-а чрез селекция, т.е. да хванете някаква точка или елемент. Съответно, камерата на позицията на камерата може да я определите също чрез някаква точка. Размерите на камерата, примерно това е фокусното разстояние, примерно ако зададете 10, камерата ви ще се приближи. Ако зададете, кажем, 30 градуса, ще се отдалечи. Ако зададете 100 градуса, ще стане изключително малка. Това е фактически обектива. Нека да приемем, че около 25-30 е добре в моя случай. Това е разстоянието, на което се намирате, това е височината и съответно съотношението на екрана ви, как заснема вашата камера. Може би 16 към 9 е хубаво да изберете, като съответно
когато сте в камерата все още, въртейки ето тук, може да се въртите, да се приближавате, да се отдалечавате и така нататък, докато си настроите камерата. Съответно, имате възможност да задавате, само да видя къде, камера rotation, може да завъртите камерата, ако не ви устройва тези 11 градуса, примерно може да напишете 0. Това е завъртане на камерата спрямо хоризонта. Това са настройки, които може да зададете и съответно, когато правите анимацията, може да окажете как да изглеждат нещата. Така че сега сте в тази камера. Ето тук имате Walk Through. Може да добавите някакъв път, по който да върви камерата ви. Може да направите Expand или Collapse. Expanded, да. Тези изглеждат еднакви. Т.е. да сглобявате и да разглобявате елементите. В случай няма да стане такова сглобяване, но може да се добави някакъв път. Примерно, сега мога да се избера с мишката какво се случва и примерно да генерирам някаква анимация. Примерно се отдалечавам, съответно да се завъртам и така нататък, и така нататък. Нямам идея какво правя в момента. И съответно може да запазите тази точка. След това може да отидете, примерно да се придвижите. И така, малко игра. Приключваме и излизаме. Получи се някакъв елемент. Съответно, може да направите някакъв. Да зададете пътя и така нататък. И по-важното е, че когато приключите вече с задаването на тези елементи, бихте могли да направите Final Render. Само не знам дали ще го направим през камерата или пак ще го направя. Сега ще разберем бързо. Да. Фактически режима на рендиране е много по-ресурсоотнемащ, отколкото... не съм през камерата, явно трябваше да си избира камера. Затварям. Ще погледна през камерата. Така, еми да се опитам да рендирам през камерата, видим какво ще получи. Да, сега рендирам през камерата. Съответно, съотношението е 9 към 6 и ето тук се получават. Получава разделителна способност. Има начин да се зададат по-големи разделителни способности. Опитвал съм се да правя анимация и съм задавал обикновено двойно или тройно на това, което ми поднася да кажем на HDTV стандарта 1920 на 1028 мисля, че беше. Така че имам възможност да рендирам, да записвам изображенията. И сега ще направим, следващата стъпка е, ще направим анимация. Фактически с наличието на камера, и светлини, в този случай можем само да правим статични заснемания. Това, че имаме камера, имаме изгледа, към който сме се насочили, даже в момента се получи този ефект.
Нека да отидем в направата на анимация. Какво е важно да кажем за анимацията? Че имате така наречените тук имате времевата линия и съответно показва колко секунди ще бъде вашата анимация, като всеки един елемент от вашия детайл може да му създаде някакво движение. Движение на камерата, преместване на камерата, преместване на светлините и съответно на всеки един елемент от... т.е. ако имате повече от един елемент, той ще се появи и ще получи така наречения времеви маркер. Сега тук казва, че са в нулевия елемент. И нека да отида към ето това нещо. Animation Wizard. Това е най-семплата анимация, която може да се направи. Ще бъде свързана с завъртане на модела. Когато имате злобена единица, бихте могли да направите в злобената единица Explode. Съответно, може да направите Collapse, т.е. да направите експлозивна схема, да я злобите. Може да вмъкнете от някакво движение, някакво слънчево и съответно Made Controller. В случая единствено ми е активен Rotate модел. Фактически ще се завърти модела пред очите ми. Съответно колко пъти ще се завърти, около коя ос. Фактически ос Y е нагоре, така че въртенето около ос Y е добре. Само че нещата няма да изглеждат много естествени. Съответно може да бъде по часовника стрелка, съответно или по обратно на часовника стрелка. Съответно броя на ротациите, които ще имаме, т.е. нека да не ги избера две. След това питаме колко време ще продължи анимацията, нека да кажа 20. И въртенето нека да започне на петата секунда. И казвам край. И сега ще направя playback. Само че не знам защо не ми направи времевата линия. Така, нека да изтрием. Няма да избирам нищо, ще ги оставя нещата така както са. Ето появи се тази времева линия. Фактически, сега когато задам, само че... Ето как се върти моя модел. И нещата ми изглеждат много естествено, но това е така по-малкият проблем. Съответно мога да удължа, примерно ако хвана ето този времеви маркер, само че трябва хвана горния, примерно искам да удължа, съответно и този, като по този начин премествам въртенето в края, той ще бъде много по-бърз, отколкото преди това. Съответно мога да променям скоростта на въртене, като ето от тук минавам с една скорост. След това в началото започвам с друга скорост, забързване, фактически сега забавене и забързване и пак забавене. Така, приключвам с превюто, казвам, че всичко ми е окей и ще използвам Safe Animation. Сега много е важно да кажем няколко неща. Първото нещо е, как ще се казва файла ми, ще бъде Weltman Construction New. Какъв формат ще бъде записана? Ще бъде записана в Microsoft AVI. Ще запиша SolidWorks Screen или ще използвам PhotoView. Ако използвам SolidWorks Screen, качеството на записа ми ще бъде с много ниска резолюция. Ако използвам PhotoView 360, ще се окаже, че проблемът ми е свързан с времето, за което ще се рендира клипа. Съответно, какъв ще бъде размера на самия клип? Тук ще си избира 6
към 9, мисля, че беше някъде, извинява се, 9 към 6, 16 към 9, така, 1920 на 1080, брой за кадри за секунда, 7,5 са добре, фактически клипа изглежда добре, но ако искате да го направите както трябва, трябва да кажете 24 или 25 кадъра. Нямам представа колко време ще ми отнеме, но нека да пробваме. Следващото нещо, което ме пита, това е компресията, с която ще работя. И това са всички онези компресии, които имам в компютъра си, тъй като не съм се слагал допълнителни кодеци. Ще избера някои от тези, фактически имам реално 3 кодека, 4, като 2 от тях се приличат. Ще избера този, който е по подразбиране, нямам представа за качеството. Предполагам, че ще бъде много ниско. Фактически, ако имате инсталирани, да кажем, някакви кодеци, които са, да кажем, Калайт кодека, с тези, които гледате филми, те ще се появят в този списък и вече ще трябва да намерите най-добрия от тях. В момента рендира втория кадър. Фактически, времето, за което ще го рендира, е, като гледам, 106 кадъра, може би за около 5 минути ще ги рендира, не съм много сигурен. Нека да направи поне минута, 4 кадъра за минута, към 25 минути ще рендира. И след това ще направи запис, аз ще го прекъсна, тъй като няма да имаме време. Следващото нещо, към което се ориентираме, е да питате, ако имате някакви въпроси.